5 на 1, доволен ли си от играта, от резултата, ясно? Да, доволен сме от резултата най-вече. Играта не се получи много добре. Все пак момчета бяха доста стойностен отбор, но много се движиха, бяха по-подвижни от нас. Но в крайна сметка мисля, че бихме заслужили. Бяхме по-технични отбори, по-правилно играхме. Така, доста победи има Монкрис. Също само една загуба мисля, че имате до сега. Да, само една загуба. И при това положение продължавате да се борите за първото място? Да, абсолютно. Ние винаги гоним. Всеки матч играем за победа и гоним винаги челните места. Добре, успех. Мерси.